Сега ще кажа нещо много идиотско. Особено като бях по-млад. Опитах се скоро да си припомня, така, както вече казах, годините, когато съм бил по-млад, спектаклите, които са ми правили впечатление. Филмите, които са ми правили впечатление. Знаеш какво открих? Че почти всички са спектакли, филми, които аз не съм ги разбирал. Но са ми правили впечатление. За разлика от другите, които съм разбирал и не са ми били интересни. Има някои неща, които трябва да съществуват като тайна. Да имат някакви прости обяснения, които за всички е ясно, че това е. Не е това истината. И целият номер е ти да намериш, да си дадеш някакво обяснение. И това за теб да е истината. Истината за тази тайна. Който в никакъв случай не значи, че това е именно тази тайна, която имал предвид Шекспир или Чехов или Гогол. Но днес за тебе това е истината. Сори. Днес най-сетне сме весели, радостни. Бащихата и бащата заминали за Твер и сега цели 3 дни сме свободни. Нина. О, щастлива съм. Сега принадлежа на вас, прегръща Аркадина. Сори. Ами вижте я колко е хубава. Аркадина. Да, пременена, интересна, умница. Но не бива да я хвалим, ще я урочасаме. Нина, какво четете? Аркадина. Мопасан, по водата. По-нататък не е интересно и не е верно. Връща книгата. Сега кажете какво става с мой син. Защо е толкова тъжен и мрачен? По цели дни прекара на езерото. Почти не го виждам. Маша, тежко ме. Моля ви, на Нина, издекламирайте нещо от неговата пиеса. Нина. Вие сериозно? Театъра. Театъра, в последна сметка, това е процеса, репетицията. Това е най-скъпата, най-страданата, като си погледна биографията, живота ми, те някакси това са, като съм репетирал това, като съм репетирал онова, това са циклите от живота ми. Но в момента се чувствам безтегловен, страшно ми е приятно, защото има един бял лист пред мен. Ние сме в първия ден на репетиционния процес. Сигурно той е необятната страна, за която говорих. Тоест не, че ще ме заведе някъде в екзотична, там, не знам си какви острови, а той е необятната страна. Всеки път е някаква нова страна, която така те води.